Луканов е особена фамилия. Живков имаше данни за неговият прадядо, Марин Поп Луканов. Имаше сведения от някъде, писмено, някакъв исторически материал, но той беше много потаен и не говореше, не обичаше да говори Живков. Дори като знае нещо и като му казваш, той знае 3 пъти повече от тебе, но мълчи и слуша. Мълчи и слуша, никога не те изпреварва, никога не те прекъсва, е така. Някъде беше някой му дал, това е друг въпрос, викам, това са фамилия на предатели. Някаква бабичка, която като я викнали за поп Кръсто, тя каза, не беше той Папас. Другия Папас беше. Значи Папас на руския поп. Да. Значи не поп Кръсто, а другия Папас е Марин Поп Луканов, който е държал парите на Лешки за вилаета там за така. Сега той от тук нататък вече информацията му беше много по-сериозна. Неговият чичо Илия Луканов е главен секретар в правителството на Стефан Стамболов. Баща му е много интересна фигура. Значи Тодор Луканов също е. Т.е. цялата фамилия, те са приплетени с българската история. И Луканов, една от тези си след номер беше да изкара фамилията като номер 1. Той искаше, ако може да зачеркне Благоев, да излезе Тодор Луканов. Ако може да зачеркне Георги Димитров, да излезе Карл Луканов. Да зачеркнат всички, само тяхната фамилия да изкочи да получи историческо признание в пантеона на българската държава. Там беше една от грешките. И баща му е с много солидно образование. Завършил право, знаеш езици, френски, немски, така учил на Запад, Швейцария, блестяща. И те отиват, когато отиват след септемврийското въстание и след юни 25 година в Съветския съюз, той започва да работи Карл Луканов баща му като съдия-следовател Краснопресненския район. Бе огромна част от смъртните присъди по времето на Сталин, това са първите процеси, 32, 3, 4 година, той ги издал той. След което става службите на НКВД заминава в интернационалния батальон за Испания, по линия на резидентурата, по линия на НКВД службите. И тук той се изпълнява блестящо една от задачите, които му е била поставена. По това време Сталин го тресе страхът от Троцки, Лев Давидович Бронштайн, който в Международното комунистическо движение развива на всякакви троцкистски секции, и прави паралелен интернационал, иска да направи паралелно световно комунистическо движение и да изолира Сталин. А Троцки го прави. И тогава правят един план, разузнаването, привличат сектите да се бият, секциите, лоша дума, да. Секциите на Троцки ги привличат в Испания да помагат в Испанската гражданска война. И той има една от задачите, заедно с резидента му Орлов, който избяга в Съединените щати, да ги избият. Тоест, те ги викат за една велика кауза да помагат да ги избиват. И един от организаторите на цялата тази акция е Карл Луканов. Той с лични заслуги пред Сталин. Той с лични заслуги пред Сталин. След това той се връща в Съветския съюз, работи, той с негови родственици са един от създатели на системата СМЕРШ. СМЕРШ, това е СМЕРШ шпиона. Това е части на НКВД, които върват след армията. Ако се обърнеш, само да се обърнеш, те застрават. Отпред са германските войници, които могат да убият, могат да не те убият. Но върнеш и се обърнеш, те застрават на място. СМЕРШ шпионов. Това са били отряди, които са предвижили, докато руския боец, руския съветски войник, докато така премине стреса от сблъсъка с германските войски. След това той идва тук, оглавява резидентурата, работи с генерал Филатов, съветника съветския, който после изгони Червенков. Това е негова заслуга на генерал Филатов. Сталин го разстреля и така нататък. Живков ми разказва, аз като първи секретар на Централния комитет, а той генерален секретар Вълко Червенков, стоях, вика, по 30-41 час чаках, вика, докато съветските съвети, заедно с Карло, бяха в кабинета, казвам, на Вълко Червенков. Много добре знае цялата фамилия за какво става въпрос. Мисля, че той има най-високия чекистски орден, Карл Луканов. Октомврийска революция. Октомврийска революция. Така че фамилията е с големи заслуги и той тук е наследил така голямата политическа игра Луканов. Луканов иска много точно да забравя. Луканов никога и семейство не са били корумпирани. Те живееха скромно. Ако аз имам персонално претенция и български народ, трябва да бъде политическата интрига. Изкуството на политическата интрига. Иначе по отношение на обогатяване, каквито легенди си носи семейство, живееше и до 10 и след 9 скромно. Въобще да не му се приписват милиони, милиарди, дрън. Голямата